Имам и тук някакви работи. Как сте, че много си красива, благодаря ти, не, добре съм. Посмяхме се малко на Лювака. Ама аз не мога да си покажа газа сега. Какво е? Чата, ама искам с вас. Не сама. Абе, той Жоро би всички рекорди. Долу. Абе, представи да си показваш газа, бе. Яката гюбец, чат. Яката гюбец. Йо. Чакай. Нямаш право да пипаш, ей! О! И пича като... О! Майко! Чакай! Това е много год момент. Нямаш право да пипаш, ей! Пари дай! Без пари няма. Хората съдват за това. Ма нали излизма? Ще слушам, да. Покажи си краката. Айде, искаш. Не. Искаш. Какво крака ли покажеш? Коя е та, бе? Та за какво е толкова кринч? Смисъл... Али я знам, някаква... Готинка е. Срам му е. Един карикатурист искал да изкарикатури една карикатура, но вместо карикатуриста да изкарикатури една карикатура, карикатурата изкарикатури една карикатура. То и аз не мога да го кажа. Дайте да се направим, че това не се е случвало. Беше много зле. Трябва да ви призная нещо. Еми, аз съм гей. Еми да, то... Добре дошъл в чата ми. Монологист. Не си познал с кой ще се бориш, Антони. Ние сме професионалисти от Северозапада. Чат, Ливака ми писа налично и май ме блокира от Инстаграм. А не ме е блокира от Инстаграм още. Чакайте. Драмата продължава. Първо искам да ги чуя сама, защото може да троли, те да го познам. Брат, собствените ти приятели те базикат, че си нежен. Аз нямам никаква вина, че някакви хора ти пишат и така нататък. Ние просто гледахме видеото в YouTube. Ти идваш и ме обиждаш, сега не ми пиши, защото ще те блокирам от всякъде и до там. Окей? Да, не се опитвай да ми се извиняваш и така нататък. Приключи филма. Дори няма да слушам гласовите съобщения. Какво е казал Де?
Бавка е бавка, ама явно за граница не се чува въобще човек. И явно се обясняваш някакви тъпоти постоянно човек. И си заради тебе някакви хора ми пишат някакви глупости и така цяло се обрал. Аз съм виновна, че хората го наричат нежен, нали? Добре. Не, смисъл... Не съм му казала абсолютно нищо накриво, освен да се базикаме, защото той се базикаш с мене. Ама аз не съм ревала като някакво малко беби. Така че, като не можеш да приемаш малко флейм, стой си у вас и не се занимай с хора, брат. Това е положението. Така, да се върнем на компилацията. Оле! Ау! Майка ти иде, бата! Дойде насам по... В смисъл, самия факт, че идва в чата и почва да флейми и да обижда, показва достатъчно колко му е силна психиката и абсолютно всичко. Тигли му... Не, аз не съм такъв човек. Аз много няма трябва да го обиждам, просто той сам си го прави. Да, беше цъкам споко. Пак е в този. Здравей, Буцелиньо! Деяле, Дима споршно, те е страх тебе. Ей, Путко! Ей, обещах на Петровче да играем, бе, той ще ли... Марти, той ще ли стримва, я? О, ще... Бобе! Ще я наричам как искам. Да, бе, да, ти ще ми кажеш. Как я нарече? Путка. Путко. Ба да наричам. Ебе, обясня Вачева. Аз съм казвала, че сред тия усойници приятелки нямам. Усойници! Обаче, всъщност това, което мога да допълня е, че имам увереността, че каквото и да избере Евгений, в неговото лице ще имам един приятел. Не съм играла чича ролплей. Чакай, ако изберем мен да си... Кой ги е бе тя? Лека нощ! Кой ги е бе? Якъв беше чата? Бате, той го пак. Така псуват някой, сега ми звъня. Какво ми звъниш, бе? Окей. Сам ли, така, съм шизофреник, служете ме в болница бързо. Кой ги е бе тя ангел? Често кажете. Каза Ирина, която даде Шули, бе, чухай. Да. И аз трябваше да ви дам по-ниски оценки. Да, подразнена съм брат. на себе си, подразнена съм на Так му я покажат. Гледаме я, влюбвам се. за доста дълго време. Почвам да го ваня ли? И поката Елена. 10 минути за своите Това е приятелки да ненормално оставя са. Евгений за малко. А ти чурката? Май не расте повече. Не бе, Гери, мене не му бърка какво прави. Просто не дей да идваш да обиждат хората и да обиждаш хората, защото аз никога не съм казала, че е тъп. Няма и да му кажа, че е тъп. Легнал се и дъртя, окей. Просто научи се как да се държиш с другите. Това е. Това на максимума си. Ма е дебела, важното е, че е дебела поне. Ако не е друго. И си мислех просто, викам си, не бих могъл да убия животното ли, и си помислих, някаква кокошка, примерно аз съм адски гладен брат, буквално ще я хвана и ще й дръпна главата, човек. Лежит. Буквално си мислих как ще я хвана тъпата кокошка, братле, ще изтисна главата и ще я дръпна за всичка сила. Ще я хвана с едната ръка за крака и е така лежит за крака и, братле, а с другата ръка за главата и буквално е така, или ще, знаете ли какво другото, което си мислих? Можеш примерно да я настъпиш, да я хванеш с двата крака, да я сложиш на земята, да я настъпиш така с бутонката ти, да няма къде да избяга, настъпал си краката и хващаш главата и просто дърпаш, братле, главата. Какво му е да стане? И той някакъв няма мога. Брат, как няма да мога? Ти не нормален ли си? Ти няма да можеш. Това си мислиш, че ти не можеш? Мислиш, че ти не можеш да убиеш някакво животно, че никой не може да убие някакво животно. Брат, мен не ми пречи по принцип. Буцелиньо, благодаря ти за пичетата. Мислих си и още нещо. Аз нямам само телешко, аз нямам кокошки. Така че това е малко интересно. Сега примерно заек. Брат, заек, ако го подгонят, той ще бяга малко по-бързо, обаче ще се умори и спира. Не знам, не знаете тежки животни. Човек е единственото животно, което се поти и може да продължава да бяга. Но всички други животни, като например заека, бяга и като се измори, спира. Брат, като спре, аз ще ударя. Виж как обяснява и спира в същото време. Да, един спринт просто и ще го хвана, сеща се.
Зайка не знам как ще го убия точно. Трябва да помисля, ако е с голи ръце, нали. Просто хората ползваме инструменти от 2 милиона години, както казах отдено. Ела тук, бе. Слънчице, мове. Ела. Тук. Ей, мухло. Мухло. Скубиш ме, ще те пребия след малко, бе. Скуби ме още един път. Урт. Се омака, отиваш в субрака и... И си обръсваш мустак. Горе ръцете! Долу гашите. Къде са им парите? Путко. Няма! Горе ръцете, плъх. Добре, добре. Дължи Вземи ги. пари. Вземи ги. Или с Дръж. гащите. Това не, вземи. Но... Нали са приказките да не те наебем с 100 човека. Роска единственото, което ще наебеш е някоя гумена кукла, докато аз тъшия на задна. Оф, на мен защо така не ми говори? Мечтая си така да ми говори и той никога не тръгва с такива разговори. Винаги е Стела, какво искаш? И такъв гледа към чата с едно око, сайт, нали? Стела, пак ли ти? На другите сега ще фана, ще направя това. Стига да е Стив Кейдж. You never talk to me like that. Ще беше куклата, аз ще бъд теб, какво ще кажеш? Ще играем на църква. Аз са попа, ти се молиш. Шорт. Още шорт. Той не харесва жени. Да бе, разбрах. Не, ма направи, ако още един път някой отиде. Да не е Гошо от Ще чата. мога да ще го туря на баща му вече. Майко... отиде. Офишъл. На баща му офишъл. Те труда казвате ли са Кони Лонга и вие пак тия, сме сте с ментални проблеми и са сърдите. Защо? Ма престанете да ходите, не отивайте Лонг, идете двама шорт, един на лока. Такъв човек ми трябва в CS. Да ми вика, да ме псува, да ми казва. Ти, прадня така, той, петото, шестото, аз ще се мотивирам и ще стана много по-добре, разбираш? Би му майката! Заклеям се, брат! Просто имат ти ограничение! На здраве, то беше аз си пиян. Проблема е Роската какъв е. Роската не е пиян. Има проблеми явно, момчето трябва да се прегледа. Роска, ти си неадекватен, бе. Ти си неадекватен, имаш проблеми, бе. Като станеш 18, станеш пияница, хубаво, ама сега какъв ти е проблема? Не си добре, трябва да ти имат апаратен в някаква клиника, да те изследват. Здравейте. Моля? Не, скинове не приемате, нали? Не, няма проблем. Не, касълбон. Дай ми карта. Я отвори банята. Какъв е този кабел, бе? Интернет. Там е, виж, зад компютъри. Кой да направи сега? Там е. Кое, бе? Там долу в кашона, виж какво е паднало от леглото. Тъс ли? Виж ли я? Да. Роза мейкинг. Гайс? Я? Не. Нагадно ли видиш? То ми дава кърпа, деца са къпали 73 човека. Марти си бил много добър в разгадаването в Номегаол. Ти наш Себастмен ли? Каква кро... Съндъка? Мен не ме е страх така. Дори не се въобще не ме беше. The Pact Minecraft Season 2987. Казах ви, че се затвори, нали? Аз го знаех това. Къде замина ключалката? Тук имаше брава. Къде замина? I see you. Не, просто съм умън. Виждам те. Виждаш ли го?
Andre, are you in the toilet? Идиот. Акаунта ще си направи, братле, за да каже: ей, дебел, братле. Ей, Путко, най-вероятно си някой е заченато дете, дет съм правил, братле, на майка ти, докато съм бил ученик, ще ти еба майката, ще ти еба аз на тебе. Путко, да И Ивата е някакъв. Стига де! как се ебал им баба ти на тройка, братле, че може да съм ти изядал за Къде е компилацията, която ще да е само с жени? Има такава компилация в моя канал в YouTube. Ще еба, ще еба. Напиши командата за YouTube. Ей, циганин да съм, братле, няма ме боли толкова колко, ако съм съществувал като тебе, братле. Бата рикошето чекира да съм, братле, ще съм по-желано дете от тебе. Майка ти шеба. Нема пия мракия повече. Нема, добре се получават ли? In the name of love, in the name of love. Педалски работи. Съм чупака! Искам да... Не дай кокаин! Ей, сега като се поръчам ще играя до 6000 часа, направо на стрим ще дърпам. Лоу трябва. Лоу, добре лоу. И уиндоу. Смоука. Путко! Скимпи! Отсил да охраня! Без ръко къпене само ламер! Ще му еба майката, ще му еба. Да, проверете. Още един. Криете. Крий. Умряй банан. Има тука, на сити. Гледай, колега. И Руини. Още един. Айде, путки, мейки! Ей, аз хубаво го исках между другото, да ти кажа. Не, Чуку! Аре, Чукундур, излизай да се бие, бе. Умрял един. Умрял втори, мале, един най-добре. Няма, бе, нема на кокаин като съм, няма филм. Добър ета мейкър. Абе. Това е тумор. Това ме причини. Във въздуха ми кесъл да джъмпа, майка ти да еба, пустичката да еба, букук мръсен да еба. Твоята мамица да еба, ай ма убива докато съм с Инфернал Соул, 5-13, ебах ти героя ма умен е камилата, често. 5-13 съм и ма убива. С Инфернал Соул фул билд. Тя има 3-2-2. Аха, ясно, разбрах. Браво на играта. Само 1000 трудеми с едно кю. Бре. Бре. Измислена играта, браво на отбора на Riot Games. Добре измислена игра, Ренгър с 3 Infernal Дракона с Infernal Soul, 18-то ниво, full build, Камилата с 3 айтама, Гаврита няма проблеми. Ей, аз си ибих путката майна, се ибих простата игра, си ибих устичката си наеби в устата, майка ти да еба Riot Games да еба, в устичката да ти го туря сочен дебел мустакат курвенски да еба. Вашата майка да еба в устичката, букуци да еба, прости да еба, говеда да еба, даже елексир имам. Мамичката ти в устичката да еба, както никой друг не те еба в устичката. Заревна ли в путката? Така тръгна тези цицките. Много издръжлива путката, една путката беше много дълбока, вкарах и го пак оцеля. Яко се беше. Ма... Защо, бе, брат? Защо? Плашвай, песа! Що ма? Плашвате, бе! Не ми се играй с вас, бе! Не сте... Чат, не ми се играй! Искам да изгледаш ако плаза, аз съм гледала. И какви плашове ям от моите, ама, бе? На български език! В този момент не знам как не изчупене. Здрав е. Ти повикаш, не идвай!
Малеко, нещо виждам, какво нещо виждам, как малко само! Ей, цигарата, сега са цигарата. Айде отивам да пия аз, чао. Аре, наби некъв демидж, ти еба майката проста, да еба и букука, да еба. Съм гладен, Бъдеш хуя. Значи, който не е присъствал на 24-ката... Да, брат. Да, бах, че ретарда, между другото. Наистина не познавам друг такъв ретард като тая. Бах, че парчето, човек. Погледни я. Абе, тя тая купа има дупка в нея. Брат, добро утро. Брат. Погледни. Много е зле. Много. Брат, той е Мацката е много зле. Скрих се зад стената, бе. Той е с бактрак, бе. I hope you die. Защо питаш ейтбала това? On PC now, bro. Пу! Ингейм, опо. Не, да умре тук на живо. Why am I alone on A? Не. Ама майката руска смотана. Би си майката, селтак. Не, би си майката. Еми няма Да стига ли въжето, ами не знам. Посайтни, колко съм го чува. Това си мамата, кое бе? В лигата в момента, но се разхождам на дъс 2. Ами да, его, балю. Инстинкт е да му спираш интернета на брат. Първо 2 шута му биеш, слизаш долу, удряш му 2 шута, 3 тупаника и му гасиш интернета. Разбра ли? Ами няма, бе, брат, няма, не става с такива хора да се играе играта, бе, брат. Не става, бе, брат. Ей, майка му да е баве, човек. Трима хикс. А банана върна. Бах, че олигофрените, човек. После, си няма приятелка. Ма няма и да си имаш. Набий Деко. Отивам на... Браво, Деков, ела, пич. Отново. Те още ми ставим ли жена? Да. Насоля го малко, не, аз не соля. Ще си имам ли приятелка? Да, ама не. На Пентакюс Мастери сигурно... Ай, ще фана, ще го избия. Аре ми играче Мастери в Diamond 1, бе. Аре ще най-добрите. Ела си симнете Diamond 1 да играче Мастери. Не можете, нали, защото не може да симнете Diamond 1. Ай, кура! Кура, веднага му вълнит за кура! Веднага му вълнит за кура с двете... Не мога, мама ми е казал, не гледа такива работи, слушаме. Чай, че го стисна твърде много, ще се пръсна топките. Аман, Сикиджам. Как така, бе? Аман, Сикиджам, бъздъгъм, айде! Добре. Да прием, че аз съм вино... Не мога да съм виновен, вие се не звачи, бе. Я се отрискай. Я се отрискай. Кил нямаш. Излезе. Здравейте, момчета. Нищо няма. Почвам да гледам Стевкича, брат Стевкича. Ела ти, бе. Ето ги, той са. Балю. Ще се отрискаш. Зад смолка е това, мирише ми, мъртъв съм. Мирише ми, мъртъв си. Там е. Тук е. Тихо, мирише на смърт. Изчезвам, майре, отрискай си. Айде, абонирайте се, мишки, да не ва потрошим. Ти си мъртъв. Тихо, там е, тук е. Идвам. Еми... I have a pen. I have an apple. Apple pen.